Здравейте хора, името ми е Стамат. Аз може съвсем малко да ви приличам на... Мътя, вие не сте! Но не съм този човек наистина. И по улицата ме бъркат. Наистина, ако ме видите, трябва да знаете, че това не съм аз. Може малко да приличам, но не е така. It's going down for real. Аз съм Стамата, вие не сте. Не мога да кажа аз съм Стамата, вие не сте, защото... Това е кетчфрейза на Мъци. Аз не искам хората да ме бъркат с Мъци непрекъснато. За Бога! Сигурно всички имате луди учители, но моя бие всички ваши учители. Господин Даскалов, абсолютен психопат, сложи мен и съученика ми Галабин в специален клас за изостанали и на всичкото отгоре ни тероризира през цялото време. Но докато имахме нормални часове, всичко беше горе-долу окей. Вие чували ли сте за час, забележете, час по разказване на вицове? И аз не бях. Но след малко сами ще видите за какво става въпрос. Само преди да кажа, че въпреки че не съм Мъци, аз съм огромен фен на Мъци, може да използвате кода му влагбак с 10% отстъпка в Озон.бг. Но вижте за какво говоря. Час по разказване на вицове. Абсолютна изручтина, бате. О, Галабина, готов ли си за математиката? Ах, не. А ти готов ли си? Не. Не, нищо. Нали сме в класа за изостанали, няма на къде да отидат по-зле нещата. Стамате, Галабине, имам изненада за вас! Охо, не. Пак ли ще ни доведете някое невръсно момиченце за съученичка? Не, не, този път е нещо хубаво. Ще започна с въпрос. Кое е най-важното нещо, на което съм ви научил през всичките тези години? Че кода на Мъци ви за 10% отстъпка в Озон.бг е влагбок? Не. Ами че може да си купуваме Мъци тениски в Sunday Habit? Добре, зарежете за един момент Мъци и всичко, което съм ви говорил за него. Кое е най-важното нещо, което трябва да правим, за да бъдем щастливи? Май нищо за това не ни е учил. Оф, да и аз не си спомням. Ох, компромисите! Тоест? Ето, например, въпреки че сте пълни идиоти и двамата, реших да направя компромис с вас и вместо нормалния скучен час по математика, за който не сте се подготвили и нищо няма да разберете така или иначе, реших да проведем първият час по разказване на вицове. Ма господине, разказването на вицове не е нещо, което би трябвало да учим в училище. Разбира се, че трябва. Може да прекараме месеци в учене на формули за тригонометрични функции и това най-вероятно никога няма да ви потрябва в живота. Но способността да разкажеш хубав виц е нещо, което винаги може да те измъкне от неудобна ситуация. Добре, да този път май има право. Примерно вчера прочетох един много свеж, чуйте. Две зайчета решили, че е време да си имат бебе. Започнали да правят бебето. Клецали, клецали, клецали по цял ден и цяла нощ, но нищо не ставало. Решили да отидат при Бухала, той понеже бил най-мъдър в цялата гора, да го питат защо не могат да си направят бебе. Бухалът ги гледал, гледал и накрая им казал: момчета, така няма да стане. Да, това беше много добро. Ето, виждате ли как един свеж виц винаги може да разчупи ледовете? Да, имате право. Така, искам за утре да се подготвите и да ми разкажете възможно най-смешните вицове, като целта ви ще бъде да ме разсмеете. И само това ли ще правим? Да, но ви предупреждавам, че не се разсмивам лесно. Сигурен ли сте, господине, такава слънчева личност, като ваш пък да не се разсмивате лесно? Това беше смешка, ама май той не аз хвана. Да, усетих. Между другото, ако не ме разсмеете, утре ще ви стъжня живота. Чао! Браво, Галабине. Ей, Галабине, намери ли вицове? Да, намерих един супер яки Дасков, направо ще се спука от смях. Да, и аз така направих проучване и извадих някои много свежи. Така, примати, надявам се, че сте готови за часа по разказване на вицове. Така, чакайте първо да загрея малко атмосферата. Стар еврей лежи на смъртния си одър, заобиколен от внуците си. Изведнъж по въздуха започва да се носи изкусителен аромат на печена риба. На еврейна му се прияло и помолила от внучетата да му донесе парче. Внучето отишло до кухнята, след малко се върнало с празни ръце и казало: баба каза, че не може, за погребението е. Бе, сега нека чуем вас. Стамате, ти си първи. Да, господин, само момент. Катери се крава по една бреза, стига до върха и там среща папагал. Какво правиш тука? Поинтересува се папагала. Дошла съм да ям круши. Е, какви круши бе? Това е бреза. Еми аз си ги нося. Стамате, не помня кога последно съм чувал по-малумен виц. Ама, Галабине, дано ти се справиш по-добре. Да, добре, така. Един кон влиза в едно заведение. Поръчва си една лимонада, след това още една и така 3-4 пъти. Барманът го пита: добре де, стига с тази лимонада, няма ли да си поръчаш някакво твърдо алкохол? Конък отговорил: ми не, скаруца съм. Е, баси тъпия вич, честно. Гад, не е баси, е гати. Е, баси тъпия вич. Ама лакто не е баси, това е лоша дума. Е гати.
Жигате. Е, баси майката, това е най-тъпия вид, който съм чувал някога. Стамата галубим те бие в категорията за най-тъпи вицове. Дано успееш да надделееш този път. А, да, веднага, господине. Съпруга се оплаква на приятелката си. Преди малко изпратих мъжа ми до магазина да вземе картофи за вечеря, по пътя взел, че го блъснал камион. Ужас! И сега какво ще правиш? Ми най-вероятно нещо с ориз. Добре, е най-да по-добре, но пак е тъпо. Галубине? А, да. По какво си падат бабичките? По стълби! Много забавно, бе. О, не, моля те, не дей отчаиваш ме. Откъде изнамери тия тъпи вицове? Ами, от един уебсайт, господине. Кой сайт? Кажи ми да подам сигнал да го свалят. Ами, откъци въпцаров.com. Ами, откъци въпцаров.com. Да, и аз оттам. А, да, това обяснява много. Шефе, донесе ви да подпишете едни документи. О, бе, точно докато съм в част ли намери време. Момчета, това е новата ми секретарка Точева. Запознайте се. Хай! Здрасти. Ама, господина, на вас какво ви е секретарка? Ами, защото съм заринат от работа. Как защо? Проблем ли има? Точева, помогни ми малко тука. Да, шефе, какво има? Еми, по средата на час по разказване на вицове сме тия двама тиквеници. Не могат да разкажат един виц. Моля ти се, спази малко положението. Ма, шефе, то аз съм секретарка, знам само секретарски вицове. Е, нищо, дай да чуеме. Знаете ли какво е общото между шефа и сперматозоида? И за двете има 1:3 милиона шанс да стане човек. Тихо! Ама това изобщо не беше смешно. Е, нали ви казах? Чакай, аз се сетих един за секретарки. Говорят си две секретарки и едната казва на другата. Толкова свикнах с косматите топки на шефа, че вече ям кивито без да го беля. Ох, шеф, е ужасен си. Бе, я по-тихо, маймуни такива. Идеята на часа беше вие двамата да ми разказвате вицове, а аз да се смея, а не обратното. Господине, чакайте, май намерих един. Мъж влиза в спален вагон и пита кондукторката. Извинете, не можах да си купа билет, ето и 20 кинта. Може ли да направите някакво изключение и да ме настаните някъде? Кондукторката помислила малко и казала: ами добре, ще ви настаня в едно купе, където има една жена, ама обещайте да се държите прилично. Обещавам, няма проблем. Аз съм самата невинност. След един час жената от купето изкочила навън, обляна в сълзи. Какво става? Разтревожно попитала кондукторката. Как, какво? Какъв е този идиот, дето го настанихте в моето купе? Когато дойде и започва да се налива с ръки, нищо не казах. Когато започва да ми се натиска, пак нищо не казах. Когато започна да се съблича, пак нищо не казах. Но когато ми взе очилата, сложи си ги на една работа и каза: Жора, гледай какъв крокодил трябва да чукаме, тогава вече ми издържа. Не, по-големи идиоти от вас двамата няма. Ама се засмяхте, нали? По-скоро се засмях на тебе, отколкото на вица, но карай, доволен съм. Слагам край на часа. Ама, господине, чакайте, ние още вицове имаме. Не, още вицове ще разказват хора в коментарите. Вие може да си ходите. Какви коментари? Коментарите на този клип, много ясно. Какъв клип? Ние сме в час. Ох, както кажеш, Галубине. Както кажеш. Ама... Остави го, бе, виж, че нещо не е наред. Мисли, че живеем в някаква паралелна вселена, в която има хиляди хора, които ни наблюдават непрекъснато. Понякога и аз мисля, че има нещо такова. И можете ли да си представите разказване на вицове, какви глупости ни кара да правим този психопат? Аз бях мъци, а вие не бяхте мъци. Не бях наистина стамат, който вие виждахте току-що. Аз само се правих на него, защото имам идеални актьорски заложби. Аз имам идеални актьорски заложби, а вие нямате, защото аз съм мъци, а вие не сте. Ако този клип много ви е харесал, може да подкрепите мъци последните начини. Може да напишете вицовете, които вие мислите за много забавни, долу в коментарите. Може да си купувате мъци тениски от Sunday Habit, където скоро мъци ще пусне и свичери, понеже става студено, Галубина. Както и да, аз бях мъци, а вие не бяхте мъци. Да? Ти не говориш с гласа на мъци, в момента ти говориш с някакъв измислен глас. Говори си с твой глас. Кой глас? Мъци. Мъци, когато влиза в серия и почва много да се лигави, започва да говоря с този глас. Аз бях мъци, вие не бяхте мъци, започва да говоря много бързо, защото той е влог бак. А вие не сте. Аз съм стамат.